Здравейте! Аз съм Тони Джонс, а вие сте се забъркали отново в поредното приключение с мен. Отправили сме се към една много интересна скална църква. Оставихме колата. Време да поемеме по черния път. Може би не е много известна, но мисля, че ще бъде доста интересна. Като стигнем до нея, ще видите за какво ви говоря. Някой от вас може да са посещавали вече. Намира се на доста закътано място. Буквално сме в Турция. Ето това отсреща, което се вижда, е Турция. Може би като излезнем, ще се вижда по-хубаво. Вие не забравяйте да се абонирате, палчето нагоре и камбанката, за да не пропуснете поредното приключение с мен в неделя сутрин. Също така благодаря и на членовете на канала, които доста ми помагат. Ето от тук вече се вижда панорамата. Тук е България, отсреща е Турция. Има и стара табелка, скална църква. Виждате отсреща чудните скали. Надявам се да ги виждате. А ние е време да продължаваме в поредното приключение, да се забъркаме. Продължавам напред. Вятърът е доста силен. Температурата е 20-тина, да не кажа една 20 градуса. Ако не е вятъра, ще е доста топло. А ние се намираме вече и при самата скална църква. Даже това и е входът. Тук е по-завет. Има табелка скална църква от 10 век. Скалната църква се намира на 3 км югоисточно от село Михалич, местността Айпадо, Свети Пайталеймон. Разположена под камениста тераса, църквата е издълбана в скалата и се слиза в нея по 14 стъпала, изградени от двете страни от почти отвесно изсечена скала, образуваща отгоре открит коридор, който в началото е с широчина 2 метра, по-навътре постепенно се разширява, като достига в края ширина 5 метра. Стените му са издълбани две ниши, отгоре
полукръгли, наподобяващи прозорци. Стените на църквата са грубо оформени, но тя представлява същинска трикохална църква, сякаш градена от обикновен строителен материал. Още при влизането в нея, вътрешното пространство се възприема като кръст. Конхите са с почти еднакви размери. Двете странични са еднакви, дълбочина по 4 метра и широчина 3,60, а източната е 4 по 4 метра. Нейната дясна страна е разширена поради първоначалното й оформяне или в последствие в резултат на земетресение или наличието на влага пукнатините на скалата. Това откъртване е запълнено, както и на други места, с стена, изградена от ломени камъни. Дъното на апсидата е направено олтар с стена, градена от плочи камъни с височина 80 см, ширина в средата от 85 см. Анализирайки вътрешното пространство на църквата, се забелязва стремежа на строителите то да наподобява изградена постройка. Поради това те са издълбани в средата купол с диаметър 5,5 метра и височина от пода 6 метра. Църквата има и други архитектурни елементи, характерни за градените постройки. Въгъла между източната и северната конха е издълбан кръст с разширени рамене с височина 30 см. За под служи самата скала, върху която сега има натрупан тънък свой пръст. Скалната църква при село Михайлич най-вероятно е била направена от монаси-учелници в периода 10-11 век. Скалните църкви с подобен архитектурен план се откриват и в района на езерото Ван, източна Турция. През 1968 година скалната църква при село Михайлич е обявена за паметник на културата от национално значение. Виждате и самия вход, как е преграден от камъни и същевременно е измазан от съвременни материали, може би за да се запази входът. Виждате отгоре скалата, все едно буквално са издълбани колони и много прилича, все едно колони я държат. Вътре в самата църква има едно доста интересно усещане. Усеща, че сте в пещера, която е била дообработвана и разширена. Виждате апсидите, допълнително разширена. Усеща се влага. Отгоре има пропукване. Цялата е покрита с гнезда. Най-вероятно на лястовички. Ето го и олтара, който допълнително е изсечен. Виждате отстрани изградените стеничка от ломените камени. Най-вероятно е обитавана и от прилепи. Виждате тук олтара, е счупен, явно е търсено, скрито съкровище или гърне. Ето и тук отдолу под него ясно личи
ниша, която е запълнена с камъни. Може в последствие да е търсено. За пръв път съм в скален манастир, за който се слиза надолу по стъпала. Другите се са нависоко. Както прочетохме, най-вероятно е бил обитаван от монаси и сихасти. Както сме говорили и за Усмарския скален манастир и за Хан Крумския. Както и за други манастири. Тук тази част изглежда по-малко обработена или може би това е срутената, като се е срутила, като прочетохме. А тази тук е по-добре запазена. И определено наподобява кръст тази част и назад, и лявата и дясната. Не забравяйте, че може да се включите в играта с стикерите. И тук съм оставил един стикер, който го намери. Не забравяйте снимка на мястото и на вас и ми пишете в социалните мрежи, за да вземете подаръка тениска на канала от мен, Тони Джонс. След като разгледахме църквата, време е да разгледаме и отвънка, като внимаваме по стъпалата, защото са покрити с мъх. Определено, доста интересно как е до обработена скалата. Виждате тук пукнатините, които се виждат, които просветват долу в апсидата. Явно е целият къс се е разцепил. Тук има издълбана ниша. От тази страна скалата е гладка, като там се забелязват част от настърчащи като колони или все едно са били извадени камъни. И от тази страна се вижда кръгла ниша, сферична. Любопитното е как са изкарани целия къс скала, за да се стигне до самия овален свод. Определено до сега не съм бил в подобна скална църква. Определено ми изглежда доста по-древна от това, което дават. Защото тези огромни късове, според мене, няма как да бъдат извадени. Да не кажа, че дори в момента е доста трудно да има такава технология, която да покаже. Друго интересно е, че самата църква или светилище е разположено като на хълм или един вид могила.
и определено самата църква или храм или светилище е разположена в ориентация изток-запад, като олтара гледа на изток, а входът е на запад според моя компас. Обикновено на други места самите скални храмове изглеждат по съвсем различен начин. А тук сме на вход . Видяхте колко е силен вятъра. Направо ми вдигна шапката. Ето тук отгоре по-ясно си личи самите извадени камъни, колони. Определено може, според мене, да заключа по мои си разсъждения, че това е доста по-старо от църква. Най-вероятно е било така заварено. И в последствие е дооформено. Вратата съвременно е донадзидана. От тази страна се вижда останки от панта за врата и са били използвани цели колони за подпирането, което може би във времето са се съборили. Но определено не мисля, че това те са го издълбали изцяло на ръка. Според мен е нещо доста по-древно и в последствие използвано за тези неща. Вътре определено прилича на кръст. Тук имаме някакви дупки, копаене, най-вероятно от иманяри. Както разбрахте, намираме се в Сакар планина. Тук е пълно с долмени, както и това тук ми прилича
на останки от някакво светилище, тип скална гробница. Виждате овалния стена, която е останала. Много наподобява на скалните светилища или гробници, които ви показвах в предишни приключения в Скалина, в Овчево, както и тук в Сакари имаше. Тук определено скалата е доста гладка. И наподобява овал. Определено има следи от допълнително дообработване. Както и следи от доста по-древно, от съвременни монаси. Може би това е поредният пример за смесване на християнство и езичество. Ще ми е интересно да изкажете вашето мнение за тук. Защото ясно се вижда, че дори колоните не са били прави, а завършват овално и е имало като арк, която може би в последствие е била захупвала цялото и във времето покривът се е срутил от ерозията на скалите и времето. Защото определено приличат на счупени. Все едно е била на две нива. Та ще ми е интересно да ми кажете вашите виждания за мястото. Определено виждате селото, което е на един хвърлей от тук. Отсреща е турската граница. Дори очаквам навръщане да ме спре гранична полиция за проверка. Защото доста ме заглеждаха местните, докато се лутах да намеря обхват. Времето
леко по леко захладня, дали е от вятъра или от настъпващите облаци, но, но определено е доста топло. Аз сме декември месец. Ако не е вятъра, може и по къс ръкав. Ще разгледам наоколо, защото от дрона видях други структури. Тази тук е доста съвременна. За какво е служила, не знам. Виждаме и там структури. Отутре времето го дават да става, да застуденява. Няма и следа от предишния сняг, който ни изненада. И то си е напълно изненадващо, какъв ще е този сняг през декември месец. Това не е било никога, тя се побъркаха с това време. Това си беше нормално зимно време. Разбирате шегата, надявам се. Просто ние сме се разглезили много. Някога имаше сняг с месеци. Опа. Дали ще има проблем, ако прескочиме. Да влезнем. Опа. Това е убежище за прилепи. Бункерите са убежище за прилепи. Моля, не ги безпокойте. Тези бункери, този бункер е приголем за прилепно убежище по проект Хабитат Сакар. Проектът цели да осигури подкрепа за видовете подковонос, мехали, южен подковонос, средиземноморски подковонос, остронух, нощник, пещерен дългокрил, дългопръст нощник, така и още южна блатна костенурка, червенокоремна бумка. Това е стар бункер. Вътре е пълен с комари. Определено има и следа от прилепи. Опа! Внимаваме да не се закачиме на бодливата тел и определено сме върху бункер. Това е задната му част, която е зазидана. В интерес на истината не очаквах да има бункери. Даже може би това е част от окоп, личи. Самите бункери
най-вероятно са правени заради съседката ни Турция по времето на социализма, или може би да са по-стари. Прескачаме и тази бодлива тел. Нарушаваме малко закона, но с цел да ви ги заснема. Както виждате, няма в тях. Има гнезда на растовички. Този е по-голям, също старата му е зазидана. Същото като предишния. Най-вероятно има и наблюдателна камера, която е изчезнала. Не очаквах, че тук ще има и бункери, в които ще успея да влезна. Явно и предишното съоръжение, което видяхме, е част от бункер, разрушил се. Мисля, че е време да се отправяме към колата. Разгледахме местността. Определено е доста интересна. Бункерите най-вероятно са изградени с цел наблюдение на границата ни. Ето тук има даже още останки. Или това е един вид окоп за вкарване на техника за скриване. Камион, танк. Най-вероятно за тази цел. Ще се радвам да споделите в коментарите вашето мнение относно самата църква или светилище, или както искате го наричайте. Няма смисъл да се връщам до църквата. Поемам към колата. През горичката. Надявам се вятъра да не ви пречи, да ме чувате. Мястото е изключително лесно достъпно. И тук има следи от копане и отстрани има ломен камък. Може и да е имало някакъв градеж. От главния път за има няма и 10 минути, даже 10 минути са много. Очаквах доста повече ходене. Поне 1-2 км, но няма. Ето я колата ми долу. Истинското трудно стигане до тук е след Свиленград. Пътят е ужасен. Около 30 км приблизително.
пътя е отвратителен. Карате само в дупки, пътя е за една кола, остане до разширяван. Това ми е може би един от най-кофти пътищата, които съм минавал. Имайте на предвид, че обхват почти няма. Може би само на едно, дано да е само на едно. Моя се свърза към гръцки роуминг. Учудващо, сме по-близко до Турция. И това ще бъде накратко днешното приключение. Надявам се, че ви е било приятно. Не забравяйте да се абонирате. Ударете палче нагоре и камбанката. Както и благодаря на членовете на канала. Ще ми е доста приятно да се увеличат. Помагате ми доста много за откриването и достигането на интересните места. Цената е символична. Не е задължително, разбира се. Както ако прецените, че ви харесвам, благодаря. Ако ли не, продължавате нататък. Чао и до нови срещи!